Честита година на жената! Извинете, исках да кажа честита година на змията. По този повод вижте какви неща сме ви приготвили от Outlet City BG. Започваме с тази дамска чанта на Guess, която е истинско съкровище. Вижте колко красиво е логото тук. Чантата има цели 3 отделения, като едното тук имате също с малко джобче, в което да си слагате нещата. Средното отделение, което е малко по-широко, и предното отделение от предната страна на чантата, в която имате място и за телефон и нещо друго, което пожелаете да си сложите. Чантата може да носите и така, може да я носите и с дългата дръжка, която също идва с нея. Продължаваме с този колан на Guess. Коланът е изключително красив, нежен и би бил страхотна комбинация заедно с чантата, която ви показах. И третия аксесуар, който ви предлагаме за тази невероятна змийска комбинация, е това портмоненце, отново с змийски мотиви. Супер красиво, нежно и елегантно, естествено и модерно. Ето може да видите, тук си имате слотовете за карти, монетник и място за банкнотите. Ако и вие искате да се здобиете с такива прелесни аксесуари, Веднага отивайте към сайта на Outlet City BG.